За да свалим на шивидака, трябва да откачим машинката. Тя е на фирмата Webasto. Това в момента е машинката. Държи се на два винта на копето. За да се разглоби, трябва тия винтове да се свалят, да се отвият, за да може да почне да се върти около оста си самата машинка. Преди това да ви обясня. Тук има едно въртящо се колело, което посредством, ако нещо ви блокира машинката или токовете, да си приберете принудително машинката и шивидака да влезне в затворено положение. Така, другото, което е, също може да ви изчезне тока от това копче, се издърпва и се регулира. Има едно реленце вътре, което после ще ви го покажа. С навиване на това копченце се пуска ток принудително на моторчето и следователно си прибирате шивидах. Така, започваме разглобяването. Махнали сме двата винта, след което махаме трите зегерки. Преди да махнем зегерките, трябва да си извадиме, тук има две щивчета, които трябва да се бутнат от вътрешната страна. Едното го извадихме, ще извадим и другото. Извадихме. Това трябва да стане подвижно. Тук си представяме, че има жилото, което в момента липсва. Това ще стане подвижно с жилото. Така правим следното. От тази страна издърпваме и го разделяме на две части. Това нещо се отделя и се изважда. Остава този корпус да се отвие на три винта. След като се отвие корпуса, виждаме запчатката. Тази запчатка се сваля от тук. Махаме тази пластмаса. Има гайка, която е застопорена. Сега тази гайка се затяга точно на определено положение, защото играе ролята на съединител, да може да приплъзва жилото, когато срещне някакво затруднение. Тя се натяга на определено место и е фиксирана преди да я свалите. Запомнете докъде е или си обърнете внимание колко е натегната. Отвиваме тази гайка. Абсолютно нищо не може да сбъркате, само не трябва да губите части. Всичко се сглобява много лесно и просто, даже и да се разпадне в ръцете ви. След като отвиеме тази гайка, това се повдига, вътре стои жилото, в тази пластина минава през него. Тя играе ролята на ограничител. Общо взето, това е в общи линии. Като преди това, където можете си откачите релета, те са закачени на корпусите, откачите си релетата и си сваляте машинката, като си издърпвате, цялото жило излиза и си ремонтирате, ако трябва нещо.